Днес съм тук да ви представя новото представление на театър Демница Арт, което се казва Заека Роджер и широкия свят. Роджер! Но Роджер, ти още спиш! Събуди се! Не искам! А защо? Хванала ме есенната меланхолия. Но Роджер, лятото казваш, че си лятна почивка. Да, а през зимата спя зимен сън. Заека Роджер е много своенравен и малко мързелив. Един ден остава вкъщи, вместо да отиде със своите приятели в горското училище, и решава сам да излезе да си поиграе в гората. Там той се изгубва, попада в много и неочаквани ситуации. Това си прави, каквото искаш ти, това си прави. А сега да ви представя някои от нашите герои. Катеричката Руби. Тя е ученолюбива, добра приятелка на Роджер. Също трябва да представим птичката, нашият разказвач. И разбира се, нашата история не би била същата без лошите момчета. Алехандро, Родриго и Роберто. И техният шеф Гари. В нашето представление също участва и Доги Шароу, приятел на Роджер, и разбира се, да не забравяме умника на компанията Мистер Бу. Аз съм Мистер Бу, тук високо си стоя. Светът е в моите крака. Всичко виждам, всичко знам. Да, всичко съм постигнал сам. Да, Бу, Бу, аз съм Мистер Бу. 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 Много си умен, всичко знаеш ти. Бу, Бу, аз съм Мистер Бу. Много си умен, всичко знаеш ти. Бу, Бу, аз съм Мистер Бу. Бу, Много си Бу, умен, аз съм всичко Мистер знаеш Бу. ти. Бу, Бу, аз съм Мистер Бу. Бу, Много си Бу, умен. аз съм Мистер Бу. Това беше всичко от нас за сега. Довиждане!